Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро, бай Сандо. Добро утро, македонска. И това е тия братувам вера според вера, с враг врагувам мера според мера. Знаеш ли кой изпълнява тази песен? Не, удешно. Харамлиите. Това са една нова група, които са сега към нас, към ансамбъл Българи. Не знаеш ли? Да, ето сега ти казвам, сега за първи път запознавам теб и нашите зрители с тях, страхотни са. Трябва да взема участие. Айде вземи! Аз ги харесвам тия, оная за Орце Поп Йорданов, Миле Поп Йорданов, да. Дето герои падали, дето... И винаги има Пирин планино, демек ще ходи в планината, но и Цариградско вино. Малко работата е 50-50, нали? Ха-ха-ха! Такава революция ще участвам. Но и ти гледам петъчно си така днес. Аз съм от сега нататък вече, това ми е, го имам като кабинет. Така. Това е кабинетен халат, като един така по-издигнат член на кафенето. В иерархията на кафенет. И вече ще бъда по халат. Да, някой път даже искам да съм с Борсалино и Фишо. Ама ще бъдеш, бай Сандо, ще бъдеш. Ама не мога вече само ти... по ризи. А колко смяташ да се издигнеш? Що кафенето е на бай Сандо, колко още трябва да се издигнеш? Това е, до тук. Това е. Когато съм дигнал. Добро утро, уважаеми зрители. Вие сте с сутрешното шоу на Сашо Дойнов, кафенето на бай Сандо. Слагайте си халатите. Има и едни други пред скопчета, т.е. примета, слагайте ги и сядайте си, пиеме кафето, няма да говорим за стрелба, бой и смърт. Да, надявам се, бай Сандо. Не. Сега дойде момента да ви кажа, че днес е петък, ден на майстора. Искам, да, бай Сандо, да ми кажеш, ти, ама съвсем сериозно те питам, ти в какво си майстор? На кое си майстор? Ами аз мога да ти кажа къде най-много съм гледал майстори. Кажи ми. В порнофилмите. Не, искам нещо винаги друго да ми кажеш. Винаги един майстор звъни и идва да поправи или мивката, или басейна, или електричеството. И отива и го поправя. Там има майстори. И там всеки ден е ден на майстора, според мене. Добре, аз ще обърна темата и ще кажеш. Аз съм майстор, голем. Да чуя. Като седнем така, с приятели, те и моите приятели са големи майстори обаче. И да стане купон до сутринта. Да си говорим, да се смеем. А не си ли майстор може на театралното? Може да пием вода, сок, такива неща. А не си ли майстор на театралното изкуство? Нямам така... Не смея да имам така претенция. Да кажеш. Защото знам колко е големо това. Да. Не мога да се кача там. Аз така мислам. Дали? Разбрахте. Нямам претенция. А сега започваме от България и света. Днес, 10 март, България отбелязва с почит Ден на Холокоста. Това е датата, на която си спомняме спасяването на близо 50 000 български евреи. Това е и датата, на която в България почитаме жертвите на Холокост. Спасяването на евреите е едно историческо събитие, което е дело на целия народ, от властта, през видни обществени фигури, църквата и обикновените хора. Спасяването се състои в това, че на 10 март 1943 година е спряно депортирането към концентрационните лагери на нацистка Германия. Това са евреи, които обитават българската територия. Ешалони. Пращат вагони, конски,
Да. Ма не в България, на цяла Европа пращат. Да. Товарят Полша, Чехия, когато всички ги тварят и там. Единствените, които не са дали, ни един евреин сме ние. Аз съм много горд от това. Това си ми го казвал, да. Защото се оказа, че сме, в някои случаи ние сме хора. Макар сме скандалджи и пияници и такива, но сме хора. Да. А биели сме били жените. Сега голема работа, една жена бойна, нищо го няма. Обаче да спасиш 50 000 еврейна. Правиха филм в социализма, да изкарат, че Тодор Живков ги е спасил. Значи, не директно той ги повежда с една лампа през гората и Йерусалим ги води, ама ешалоните, как... Да. А те са хора от парламента, как се казваше то, Пешев ли беше? Един много издигнат човек по това време, забравя по името. Има висши духовници, за разлика от сегашните, тогава са занимали с тези неща. Мисля, че и в двореца са знаели и са помогнали. А обикновените хора, ако са помогнали, ами ако да ги приемат, да ги скрият некъде, или примерно да пита некои къде е, тогава не знам. Не. Като един. 50 хиляди души не е малко. Не. Ти един да спасиш е сериозна работа. Точно така. Много съм доволен. И това е един от празниците, които така съм готов да, да чествам с удоволствие, без да задавам въпроси, защо той е то празник днес. Това е много сериозна работа и нашите дедини са се посрамили. И от историята на днешната тата. На 10 март 241 година преди новата ера, решителна победа на римляните над картагенците в битката при Егатските острови. Егатските ли? А как се казва? Не знам. Така се казва. Егатските, да. Това са така наречените пунически войни. Да, точно така. Да знаеш, че Картаген е от долната страна на Рим, пак на Средиземно море. Изключително мощен икономически град. Рим е от другата страна и той мощен. Работата не е, че едните пречат на другите. Mm-hmm. Защото в това време това разстояние и достояние е било огромно. Да преминеш ти морето. Никакви, не като сега съм самолет за 10 минути. Работата е кой вземе пазарите. И започва война десетилетия да се унищожи Картаген. Има един много голям пълководец, той е един от най-големите, които са раждали въобще, казва се Анибал Барка, човека мълния. Mm-hmm. Който е картагенец, който акостира някъде във Франция с войската си. Тази войска е със слонове. Така е било тогава в Африка. И влиза в Италия през Алпите. Ти моля си представиш за какъв преход става дума слоновете да минат през снега на Алпите. Тогава не е имало път, като сега магистрала, по пътечки. И като нахлува в долината на река по-горе, просто става салата. Някъде 18 години е седял там и ги е клал. 18 почти е бил, да. Значи накрая неговите войници са се биели вероятно с синовете си. Защото тогава войната е била така, че като превземеш жените, ги прибираш в една плевня и ги почваш. Така са правили и не го оправдавам. И те раждат после тия жени след 18 години. Да. И понеже вече застаряла тази неговата армия, а у нея са си на техна земя, нови и нови идват, та са го изтласкали и са го победили. Битката при Кана е известна. Много като той нанася на Рим страшно пораже. След което Рим акостира долу в Африка. И в крайна степен унищожават Картаген. И после години наред в Римския сенат има такъв поздрав. Mm-hmm. И въпреки това Картаген е унищожен. Така се поздравя. Да. Бай Сандо, това ти го казах като отправна точка на въпроса ми, кога ще приключи братоубийствената война, която е тук до нас. Она е траяла стотина години, тази ден знам колко ще трае. Сега не, надявам се... Нали има... Света е огромно развитие. 2023-та е. Има атомно оръжие. И двете страни го имат. Значи, ако нямаше изобщо измислено атомно оръжие, мисля си, че до сега тия танкове, тия конвенционалната война ще е станала. Русия срещу целия свят. Обаче, те ще загубят и оная война, според мен, защото много държави ще ги нападнат. Но, като паднат ядрените бомби, всички ще отидат. Ох, ужас. Ако аз и тук взривая една граната да те убие, тебе отивам и аз. Е, да.
Да, да, разбирам. Е, затова не знам колко ще трае това нещо. Не ми се иска. Рускините горките. С 20 милиона са по-малки, по-малко заради жертвите, които даде Съветския съюз, за да се бие с фашизма в Втората световна война. И те наи усещат тази разлика. Сега пак разликата се увеличава. Пак ще има набег на руски конници на Слънчев бряг. Слушай сега, Байсандо, на 10 март 1943 цар Борис III отменя постановлението на правителството за депортация и спасява българските евреи. Точно. Ето, така. Изминали са 80 години, но това е една от недокоснатите дати. И никой той не оспорва. Е, как ще оспорва? И той, аз не ги мразя евреите, аз мога да разбера, що в света се появява от време на време, през 2-3 века в някоя държава се появява антисемитизъм. Защо? Кво ви правят? В Германия са били много богати, банки са имали и заводи и Хитлер ги е подгонил и им взел всичко. За държавата да прави войска да се подвижда. А добре, то нали имаше нещо, сега не съм сигурна, просто те питам, а че неговите родители са били евреи. Да, има някакъв еврейски происход. Нали? Той. Да, той е австриец. Има еврейски происход. Не мога да си спомна, за съжаление, име. Е, сега да. Нещото, но такова. Има нещо той такова. Той е бил художник, опитал се да рисува, бил е в затвора, бил е ефрейтор в австрийската армия, после го осъдили една година, като почнал там да прави разни пропаганди и има еврейска жилка, да. Защо в Съветския съюз също имаше преследване на евреи? Да. А имало е назад в средните векове в Европа. Защо бе, мамо стара, какво то? Това е сено да почнеш да преследваш галите, французите. Защо? Умни са, имат банки. Да им вземеш парите, ама те и други имат банки, защо не им взимаш техните? Е, ти да им вземеш парите, едно е да ги избиеш до крак. Ема той, ви сега, подходът с това, колко си по-прост и ненормален, по-радикален е подходът ти. Но Съветския съюз ги преследваха, те бягаха в Израел, нещо там, ама не ги така в лагери горяха. В Германия, поне той откачен директно в лагери, нали? Его сега това, какво би направил с украинците, знаеш ли? Не искам и да знам. Еми, това ти кажа, ако той влезе и превземе Киев, знаеш ли какво ще стане с украинците? Тия са и уроди. Добре. Че имат и да си връщат. Че има много техни приятели убити руснаци. Мани, това не знам, не ми се мисли. А пък любопитно от историята за днешната дата е, че на 10 март през 1861 година в САЩ са пуснати в обращение първите банкноти. Банкнотите, Байсандо, много ми помагат, но много обичам джоба да ми дрънкат стотинки. Семки и бомбонки. Не семки и бомбонки. Стотинки, така да чува. Монети. Да, монети. Но монетите са слаба работа. Е, слаба работа. Те затова според мен са измислили банкнотите. Звука много ми харесва. Било е в началото, аз съм виждал, не помня от коя държава, къде бе. Един кол и едни гривнички. Верно, от хубав метал, не бяха златни обаче. И това са парите и той ги, като плаща, слагаш 4 и те се нанизват, нали, на кола, седат, той ги брои. Имало е във вид на квадратчета, имало е във вид на едно такова с дупка. А какво ли не е имало и се оказа в крайна сметка, че само монети не може. Да. И на 20 монети, примерно, на една банкнота. Да, да, да. А на същата дата, през 1876 година, Александър Бел осъществява първия успешен двупосочен разговор по телефон. Да, той, май, че той го е измислил, въпреки че има един руснак, който по това време, и ние учехме, че руснака го е измислил. За съжаление, забравих името. Но възможно е да е едновременно нищо чудно. А пък през 1880 година руският физик Александър Столетов открива фотоефекта. Какво е това? Фотоефекта? Предполагам, че е това, което ни позволява да имаме снимки. Так, а коя година? 1880. Ооо! Левски го е имало на снимка преди 73-та, преди да умре. Имаш право. Значи, нещо друго е това фотоефекта. Може би някакъв начин да се правят колажи или нещо. Е, такива работи трябва да е. Защото по снимката Левски са го разпознавали, а той е умрял 73-та. Значи, 72-та е имало вече снимки. Как да е? По-рано даже има. А хубаво, нека го измисли. Браво. А православната църква почита паметта на света мъченица Галина. Според някои от вярванията, името Галина произхожда от старинното гал, което означава мургав и здрав. В древността му мургавите хора са били по-тачени, защото бледността била смятана за болесно състояние. Някои източници посочват, че името има гръцки произход, галини означава тишина, а старобългарската му версия означава покой, безветрие. Съществува и версия,
че Галина произлиза от глагола Галя, което пък води към версията, че Галя идва от символ за майчината любов и закрила. Независимо от произхода обаче, според народните вярвания, всеки, който носи това име, ще бъде обичан. Не вярвам да е от майчините. Що? Галянето не бива само майчино. Галина, според мен, ако или идва от Гали, това са французите. Галите са французите. Както прино алеманите са германците, италитите са италианците, както уния там са испанците, как се казаха, ибери и така нататък. Или идва от Галя, Гали, французи, или идва от Галя, не мога да има друго. Познавам Гали няколко. Наистина са галени. Ами, бай, Сандо, днес ги поздравяваме тогава с техния поздравявам имен. Поздравявам ги, това разбира се, в далечна древност ги познавах, но все едно. Галина, Галя, Галена и Галин. Не, Галена не познавам. Ема, Галина познаваш. Коя Галина, Галина познаваш? Познавам няколко Гали, но Галена не. Първо искам да поздравим съпругата на нашия технически директор, Константин Панчев Галя, и също така Галина Димитрова. Бай, Сандо, нашата... Е, Галина Димитрова, която идва тук при нас днес. Да, днес. Аз никога не мога да се ориентирам правилно на тия дни. Кой, кой има и кой няма. Нищо, аз сега те ориентирах. Казвай ми, казвай ми. Да. И... Честито, честито. Днес даже ще бъде нейната промоция на албума и Бай, Сандо. Пожелавам ви успех. Знам, бе, аз аз утре играя в Амстердам, бе. Е, няма да успееш да отидеш. Не мога, няма как. Нищо, следващия път, Бай, Сандо. А прогнозата за времето за днес вещае за пролетяване. Дъжд, слънце и все повече цветя. Джепа. Идва. Едно време много се радва, щом се затопли, идва рибарското време. А да, а сега? Сега вече, понеже и Петка и мен намързи, понеже вече трудно се завличаме до брега, той ходи много, той е като на мас, по-не мога, понеже вече така седим на мас, трикам, къде ще хода сега, се цапам. Поради старост по-редко ходим. Но пак се радвам. А днес честитим рождения ден на Венета Рангелова, българска певица, Нелина, българска певица и Мирослав Костадинов Миро. Български певец, за когото август е септември. Да го чуем. Си от те и август е септември, твоите очи се спуснаха мъгли. Започва да вали и август е септември, винаги боли, останем ли сами. Но аз съм аз, ти си ти. Мислиш ли, можеш ли да обичаш, както аз те обичам? Аз бях те, не си ти, но ти си мен отпреди. Тръгвам си от теб и август е септември в твоите очи. Почна да вали в януарски дни, уни, август е септември, и винаги боли. Но аз съм аз, ти си ти, мислиш ли, можеш ли да обичаш, както аз те обичам. Не си ти, ти си мен отпреди. Тръгвам си от те и август е септември. Тръгвам си от те. Честит рожден ден на Миро. Честит рожден ден, тръгвай си от мен.
Виж колко глупав е текста. Много хубава песен, а текста глупав. Ти не го разбираш. Аз не го разбирам, така ли? Като август е септември, той да отиде на море януари, аз ще пея януари и август. Не може август да е септември. И след това имаше само едно нещо, което ме порази. Аз съм аз, а ти си ти. Цял труд може да се напише, не бех се сетил. Че аз съм аз, Даниела, а ти си ти. Майко, какво прозрение. Добре, да, аз много го харесвам Байсан до сега. Защо? Не може ли да пеят смислени текстове? Музиката хубава. Хубаво е. Не могат да напишат смислени текстове. Като то Дони, дето писа, ние с теб ще измислим климата. Абе, ти Зевс ли си? Та да измислиш климата. Или си Аполон. Моля ти се, хубави музиките, а пак текстовете им афиф. И да не пропусна, днес е световен ден за профилактиката на бъбречните заболявания. Бъдете разумни, посещавайте редовно вашия лекар. Бъбреците трябва да пиете много бира, те прочистват. Чай също, вода чай. Също. Чай не, бира, хубава бира, който обича като люснеш, 2 кила обаче, не такова е една 300 грам. 2 литра бира ще очисти бъбреците, ем се попикате в панталоните още. Байсандо, добре, няма да те питам за твоите бъбреци, обаче... Моите бъбреци са добре. Браво. Простатата са проблем, ма те всички мъже имат. Добре, ами това бяха моите новини тази сутрин. Сега чакам теб с интерес, да, слушам. Добре си се постарала. Нали? Днеска, да. Колко исках да кажа преди това нещо, че ме се ядосах днеска, да се обърна към общината на Младост, да им съобща, че с удоволствие ще чакам да ги изпъдим след местните избори на есен с шутове от сградата на общината и да ги изпроводим с тояги. Не може ли някак си, понеже Мусагеница е към Младост вече, така, да обърнете внимание малко? Защо стоите там и взимате заплати? Ще дойда горе, ще направя скандал. Почнете, ще доведа и хора. И камери. Мусагеница е квартал, който живеят 15 000 души поне. Може ли да го оставите с два входа, бе? Абе, два входа има, като крепостта на Калоян. Един отпред и един отзад. Само дет не сте турили такива мостове, а задигат звери. Един от към метрото и един долу от към она улица, дето е следствието. Абе, може ли цял квартал с два входа да стане страшно сутрин и вечер? Ще се избият хората, бе, какви хора сте вие? Абсолютно спокойно може да се направят още 4-5 изхода и входа. Спокойно. Има трева 10 метра и асфалта. Е, какво толкова трудно има? Освен това, гърбиците вътре са незаконни повечето. От уния малки дед ги обявиха за незаконни. Малка гърбица, тесна за колите, да, и висока. Да. Под тунела, дето отгоре минава метрото, долу навътре. Незаконни са, не разбирате ли? По едно време фанаха да ги подновят, на 5-6 махнаха и зарязаха. Абе, потрошихме си колите, ние какво на... Ще ви даваме данъци, ви да едете, пък ние ще чупим колите и ще давам всека година права предница. Абе, моля ви се, бе, какви хора сте, бе? Може ли град Търговище, примерно, да има само един вход и един изход? Може ли? Вземете се в ръце или запей или млъкни, махни се. Нали така имаше една песен? Това исках да кажа първо за общината, че като идвах днеска, не мога да излеза от квартала 20 минути. Един изход. Кое е това, бе? Кажи и на другите общини да не пускат камионите за буклук Байсан до сутринта в 7:30, когато е най-голямото задръстване. Ми кажи им, на. Еми казвам им, от колко време им казвам. В най-голямото задръстване, нали? Да, тогава са. Изключителни тапанари. Изключителни. Те така правят всичко. Чакат да дойде лятото и почнат да правят магистралата към морето. И тунелите. Лек си лятото е по-лицеприятно, а и могат част от инженерите да се пекат. Уния бачка, тия вънка се пекат. Но просто. От друга страна, може ли само, извинявай, Байсан, да, че те прекъсвам, искам да ги поздравя за трамвай 5. Защото е тръгнали? Да, тръгна. Още съвсем... За една година закъснение тръгна. Е, да, но тръгна и е страхотно. Как се казва, по-добре късно, отколкото никога. Остана един малък участък, който очаквам сега. Нали? Е, малък участък, работят всеки айде, ден. Айде на есен, вън. Вън. Ново ръководство, с... млади хора с нова енергия. Така трябва да бъде. Дартаците сме вече, не ставаме. Така. Сега обрали са ресторант Софийски. Младежи с противогази и тротонетки. Ти можеш да си представиш вече докъде стигна техниката. Значи, когато не е с кола,
не може нищо да направи полиция, защото тя намира колата и потърси по нея веществени. Те обикновено, като минат пет преки, палят колата, за да изчезнат всички улики. Хубаво, обаче някой път не може да се подпали. Има хора, има улица. Няма кола. Аз сега търси коя тротенетка е била. Регистрационните номера на тротенетките. Търси коя тротенетка е била. И защо се оправяйте? Отишли, турали по един противогаз. Виждал ли си човек с противогаз? Да. Прилича на една хуйовина, тук виси. Уния са попикали, взели 20 000 лева, качили се на тротенетките младежите и са оттеглили. Оправили си морето. За морето са тип-топ. Друг е въпросът, че в друг град, в България, са ударили един магазин с 200 000. На верига хранителна. 400 000 ли беше? Там вече, това, дето колата е обрана, дето събира парите. Инкасото. Те ги затворили тия и отишли вътре нещо. И двамата полицаи. Да. И остане колата така буща. Пусни го, вика буща, това то ще се върне, бе, животно. Остане колата буща, върнали се и гледали, а та. Ма, кой отварал, я да ги, ми те ги няма. Нама ги, нама. Мамо, нама ги. А нама ли ги? Е, сега ще им свирите на мястото. Викам, дядо, що вика, че им свириш на място, бе? Той, като виж, че ги няма и викаш... Е, затова викаш, че им свириш на мястото. Друга особеност на българския живот. 92 годишен шофьор. Без книжка. Кьор Кандил. Кара. Мисля, че беше в... Шумен или Стара Загора, забравих. Де. Тук там е ожулил, дараха колата ожулена отпред-отзад, но не е катастрофирала яко. Де. И те го ги пили. И той казал, имам книжка, ама не мога да я намеря, некъде преди 70 години я загубих. добре, защо караш пия? Кво си пил? Кай, пил съм вино. Може и ракия. Той мисля, че го питат какво ще пие. А те го питат, какво си пил? Така, пия вино. А може и ракия. Деме, какво ти имаш, сипи. И те викат, ама защо караш? Ще пия. Ама защо? Ще пия и ще карам. Докато пукна. А безсилната система българска го глобила 500 лева и му свалила номерата на колите. На колата. Мигър. Те се съмняват, че той ще я подкара без номера. Аз съм сигурен, че я подкара. И на 92 години, какво ще му направиш? Че ти на, 6 на един месец затвор да го осъдиш, рискуваш да умре в затвора. Да. Горкия. Обаче това показва, че българина захапели джама, пие до дупка. От кръщелно свидетелство до надгробен камък. Смуче! Браво на това младеж, Евала. Изправи се като титан пред властите катаджийските. И отстоявай правото си да си напиеш с ракийка. Бай, Сандо, подготвил си още неща, нали? Готвил съм, но после. Да, айде, след като ти кажа колко деца са родени. Вчера са родени в България 173 деца. Не съм доволен. Искам да станат 200. Да 200. Ще станат 200, бай, Сандо. Няма да, когато стана това, че няма да ги нарочно правим. Няма. Бебо пожелава здраве и щастливи мигове на вас и на вашите малки съкровища. А ние оставаме тук и след рекламите. Както ви обещахме, уважаеми зрители, продължаваме след рекламите с размишленията на Бай Сандо. Да, размишленията на един наивник на средна, на дърта възраст. Това е положението. Много е удобно с халата, трябва да ти кажа. Не напразно хората така си пили кафето, чая и са ядяли своя пай. Сутрин, ма ние нямаме пай. Имаме кафе. Нямаме и пасти. И чай имаме. Аз почвам да си спомням с мъка за нашия човек, който ни даваше пастите, Никай. Да влезнем във форма Бай Сандо сега малко. Да, аз не бива да яма, все пак. Да знаете, уважаеми, че най-хубавите банички и пасти са на Никай и Погачи. Сега видях вчера една група граждани оградиха паметника на Съветската армия да го бранят. Тази кохорта, според мене, не можеше да го брани. Самата кохорта трябваше да бъде бранена.
Беха са фанали за ръце, защото трудно ходят. Хора с бели коси и така ходят като децата от детска градина. Един за друг, един за друг. Поради напредналата си възраст. Не се подигравам, само казвам, че е редно да отидат по-млади, ако има такива, искат да го бранят, защото тия хора едва ходят. И викат, ние сме бедни пенсионери, обаче ще пазим паметника. И така казват, и май да ходим към общината, и те едва и ги водят. Който ги е извел там, грешка е направил. Не дайте разказва възрастни хора, вземе да получат нещо. И след това дават кадър пред общината. Фърчат, уважаеми зрители, яйца към общината. От скъпите. Тие са от скъпите. Яйца. Абе, тия пенсионери толкова ли са бедни? Ми то оставаше да фърлят и некоя краставица и една бутилка олио. И това си е цело състояние. Аз много време мислих. Викам сега какво да фърлят тия хора, като искат да протестират. Домати да фърли, скъпо. Картофи, лук, скъпо. Яйца да не говорим, те им ги дадаха според мен от някъде тия яйца. Как това пенсионер, те яйцата вече станаха по-скъпи от месото. И накрая стигнах до извода какво по-ефтино мога да е. Макданос. Под лев е връзка Макданос в магазин. Купете 10 връзки Макданос и ги пърнете. Да не понасяте големи загуби, защото извинявам, само яйца. После връзката мога да разделиш на няколко снопчета и да фъргаш. Както салфетките в таверните. За да не се чупат чини и салфетки, тя общината ще разбере. Сега трябва да ви кажа, че тях въобще не им пука, защото знаят, че на септември ще ги изритаме оттам. И вече се викат, останат 3 месеца си правим, какво си искаме. Има хора от партии, които няма да влезат повече. Те цялата партия няма да влезе. А също така и кметицата знае, че кохортата на ГЕРБ ще бъде наполовина сигурно. Защото София ще я вземе, знаеме кои, нали? София винаги е била така. И че тая кметица, слава Богу, поема пътя в дефилето по край Панчерево към Самоков, да му е малко да ни отърве от своите гениални решения. Изтърпяхме това удоволствие да имаме кметица толкова време. Така че, кака кури, и тя там се беше на манцърцала, и тя като консумолска деятелка искаше да каже нещо и каза, тук фашизма е бил в България, сме се борили, те са махнали фашизма. Како? Не е имало фашизъм в България. Фашизъм е имало в Германия и в Италия. Че ти или и това не можеш да правиш. Ще повторя. Че ти или и това не можеш да правиш. И сега накрая да ви кажа бомбастичната новина, която намерих аз с това е научна степен новина. Значи Тутанкамон е 18 годишен бил, като е умрял, и е умрял в пълна ерекция. 90 градуса е нагоре, видях снимките. И следва го професор Селма Икрам от Американския университет Кайро. Няма никакъв майтап. Сега верно, че тя твърди, поне познава, нали, тя е и лекар, и историк, че познава, че младежи някои има, които като приближава леталния изход, изпадат в ерекция и така остават. Но Тутанкамон, тя твърди, че ерекцията му е кралска. Демек, щедър е органа. И разбирам и защо жена го е изследвала, нали, все пак мъж нема се залепи да го мери. Той е син на Ехнатон. Ехнатон е този фараон, който маха култа към Амора и премества столицата и култа е към Атон. Атон е бога на слънчевия диск. Стават големи претурени, но все едно, тоя род си в ерекция, си умират. И сега се чудат дали да отстранят члена и да го изследват по-подробно, или цялостно да изследват, да видят как става работа, могат да открият някакво за постоянна ерекция, не знам. И това вече ще даде резултати в света, шеметни. А има теория, че тези фараони са били извънземни. И затова е толкова кралски члена, защото са извънземни. А пак едни твърдат, че са смесица между земен човек и извънземен. И въобще не може да се разбере, едно е ясно. Фараоните са били с големи пишки. А бай, Сандо! И хва не е мръсна дума.
Просто искам да кажа, нали? Това е научно постижение, което фактически изпълвам такава апостолска мисия. Да кажа на хората да знаят. А ти като чуда, това е на остри душите като вълча порода, нали? Просто съм учудена от теб тази сутрин. Това е, петък, то верно, че е петък. Университети изследват какво да направя. Лъжа ли? Аз съм чуда как са му направили капак да го затворят. Да знам как да продължа, уважаеми зрители. Тук трябваше да продължа нещо. Който да кажа. Кой трябва да провери, нали? В Google? Има го. Добре. Истина. Ние трябва да се интересуваме от историята. Интересувам се, бай. Който не си знае историята, не знае настоящето. Обаче, преди да ти представя нашите гости и те да ни поканят на тяхното интересно събитие, искам да поканя нашите зрители на едно събитие, лично събитие на Христо Димитров, а именно представяне на книгата му «Теория за алтернативната загуба». Поради изключителния интерес на 16 март от 19 часа в City Mark Art Center за втори път ще бъде представена теория за алтернативната загуба. Всичко, което виждаш е илюзия, нещо то е илюзия, защото благодарение на твоя пол, благодарение на твоята раса, благодарение на твоята възраст, благодарение на твоето образование, благодарение на твоята професия, ти го виждаш и го възприемаш различно. И най-важното е, че ти всеки път го виждаш различно. На 20 години го еш по един начин, на 30, на друг, на 40, на... Кога го виждаш правилно? Аз, като бях 8 клас, много харесвах една музика, сега не мога да я понасям. Ма тя музиката не се е променила, тя е същата, аз се промених. Илюзорно виждаме нещата. Защо трябва да влезеш в конфликт с някого? А е най-голямата ни глупост. Теория за алтернативната загуба. Фундаменталното житейско откровение на хореографа и продуцент на ансамбъл Българе Христо Димитров. Имам усещането, че откритието ми е толкова революционно, шокиращо и важно, че чак не мога да повярвам, че на мен се пада честта да го представя пред света. Тръгвай на където искаш. Останалото е алтернативна загуба. Теория за алтернативната загуба. Едно събитие, което ще промени живота ви. 16 март, 19 часа, City Mark Art Center. Билети може да закупите на касата на City Mark Art Center. Местата са ограничени. Уважаеми зрители, след като ви ги поканихме на това събитие, бай Сандо, ще отидем и ние, нали, с теб? Да, бе, как няма да идем, бе? Да. А искам да ви представя нашите гости. Това са Кристиян Кашкин и Диана Савинова, организатори... Сивинова. Сивинова, прощавайте. Това са организатори Бай Сандо на едно много хубаво събитие, което аз харесах много името, Кралица на цветята. Има такива имена си. Сивин. Славянско ли какво е? И заинтересували сте се? Ами тази фамилия идва при мен от мъжа ми. Да. Тя по-скоро неговата е Сивенов, но през комунизма интересно са сменяли имената, родителите са му Сивенови, а той е Сивинов. Сивен е риба и то пастърва много хубава. Да, от Пловдивския край идва тази фамилия, но точно какво означава. Сивин, много хубаво това. Има Сивко, има име. Да. В казармата имах Сивко Сивков от Ямбол. Да, да. Много благодаря. Заповядайте. Много интересна фамилия, харесва ми. На мен чай не предлагай, а не, и не крий коняка в шкафа. Не, не, първо, няма никакъв коняк. Няма и никакъв. Така, чай. Моля ти се престани да ме притесняваш тази сутрин. Що те притеснявам? Не знам, ясно. Думата коняк, някой да сте видели да припадне, като я чуе. Аз не съм видял. Не и до сега. Аз ясно съм припаднала, както виждаш, държа. Не, се притесняваш. Да. Разкажете ни сега за предстоящото събитие. Да, изключително сме радостни, че в тази топла предпролетна сутрин сме в вашето студио. И за нас е изключителна чест, че тази година самото събитие Кралица на цветята се завръща след няколко години, тъй като беше спряно. В смисъл не, че беше спряно, но не беше организирано от 2017 до този момент. Но благодарение на нашите партньори и на нашата съвместна работа с Диди, вече 5 години,
И това е момента да благодарим на Цвети Разложка, която ни даде идеята за Кралица на цветята. Пък ние в допълнение на това решихме да организираме и Spring Welcome Party, тъй като пролета идва. И преди един от най-красивите български празници Цветница, на 5 април от 19 часа, надявам се, че вие ще дойдете като наш партньор. Къде? Поканени сте в голям столичен хотел. Предполагам, ще кажете допълнително. Да, разбира се. Не, ако искате, сега кажете, не имате такова. Да, в Millennium Център, само че това е страната, която е казиното Palms Royal, в клуб Black and White. Да. Един от премиум пиано баровете в София. 19 часа, започваме с много музика, много и танци. Party. Разбира се. Ще идем бай сандо. Как не? И там ще не знаеш кое е това? Едни маси, така са ни покривки вързани. Винаги са масите. И има шампанско на тях, това е welcome. Да, няма да има само welcome drink, ще има изключително готин коктейл. Ще има дайкирита, ще има най-разнообразни коктейли. Обичам да. Разнообразието. Да. Да. Всичко, което е в тон с пролета и с красивият празник Цветница. Да, браво. Да, абсолютно. Браво. И намерили сте спонсор някой да. Имаме няколко партньори за сега. Продължаваме да търсим, тъй като събитието е голямо и също ще бъде най-голямото събитие тази пролет. Така че се надяваме. Търсим, ако има интерес. Ако има интерес от партньори, могат да се свържат с нас, да се включат в събитието. То за Цветница е хубаво агне, ако има интерес. А добре, а цветята вътре ли ще са? Цветята ще бъдат навсякъде. Защото е хубаво да има. В Турция, аз не съм ходил, в Истанбул има празник на лалетата. Да. Избиват се да ходят, сега майска да ходи. Викам, вари гледай лалета, ако искаш, викам, гледай и да, троско. Да, имат там. Хиляди били и ги гледали. Кой ще гледаш лалета? Виждали сме. А тук нашите цветя са по-хубави от турските. Сигурен съм. О, със сигурност. Ами как? И това се питам, те уния са там на улицата, тия къде ще са нашите? Нашите цветя ще бъдат, разбира се, по времето на събитието, но по-интересната част от самото събитие, разбира се, ще бъде моментът, в който всички ние ще изберем заедно Кралица на цветята. Ага. Предстои кастинг, който ще бъде следващата седмица на 15 март от 2:30 и отново използвам вашата медия да напомня на всички момичета, които желаят да се запишат, могат да ни пишат директно на нас, да се свържат чрез нас. През социалните мрежи. Какви момичета могат? Чакай, добре, каква е наградата и ще намерят? Каква е наградата? Наградата, разбира се, ще бъде една прекрасна корона. Титулата Кралица на цветята ще има различни подаръци от нашите е, спонсори. Е, така да. Се намерят. Момичета награждават. Козметична после серия е нещо инфуенсърки. Да, и после стават, това им дава старт в кариерата да. На инфлуенсърки. Да, не, която стане, а която не стане. И те това ще те викат, също се радва, че има награда Шина. И по бански, да знаете, никакви такива срокли. По бански. Не, срокли са цветя. Може, може да скрива крака като Усура фон дер Лайен. Отдена къде ще става Кралица. И да ги скрие краката кавалерийските фрокля. По бански. Какви момичета могат да дойдат на кастинга? Момичетата, които могат да дойдат, разбира се, трябва да бъдат пълнолетни, над 18 годишна възраст. Вече не сме определили някаква граница, но да речем порядъка на 25-26 мисля, природа се определила. От една граница нагоре тя сама няма да е. И могат да дойдат, а кога ще бъде кастинга, вие казахте вече. Да, следващата седмица, 14:30, ние ще бъдем там с част от джурито, така че ще се радваме и ще посрещнем всички. Надявам се най-красивите момичета от София и не само от София, от страната, да дойдат и да уважат събитието. Иначе сме предвидели част за бизнеса, тъй като събитието вече се радва на доста широки интереси от бизнеса. Коктейл с нетворкинг, където хората могат да се запознаят, да създадат нови контакти. От наши предишни събития са тръгвали доста сериозни бизнес начинания и проекти. С гордост можем да го заявим. Така че заповядайте. Имаме Булгар цвет още. Нямаме тази информация, но ще я проверим. Да, ще бъдем подготвени. Баща ми беше на градския отдел на Булгарцвет, до там стигна и понеже на 39 години умря, не може да отиде по-нагоре. Това си беше, това бе рязан цвят, Холандия се ходеше, книги вкъщи дебели за цветя. Тогава, за 60 години умря той, тогава започваха тия аранжировките по магазините, по бретините. Да. В социализма няма аранжировки. Стоят два бакета отвънка и ако искаш купуя корени, айде. И това предприятие после много силно стана Булгарцвет и сега май го няма, защото държавно. Най-вероятно се управлява. Кога го караха 65-та година, представаш ли си? Тогава бяха малко. Да, хубаво, много хубаво, аз много обичам.
И особено като идват празници да купиш и да... Как се радват жените, молят се. Каква детска работа. Да се радва на едно цвете. Радвай се на златна гривна, радвай се на палто от норки. Кой нужда на едно цвете? Бре, голяма радост. Ми да, цветята са голяма радост. Това за нас е облегчение. Какво ще бъде по-специфично? По-специфично може би това, че ще се опитаме да съберем отново елита на столицата. Винаги, когато организираме събития, идват доста хора. В случая предполагам, че ще бъдат над 120 души. Така че ще бъде много-много интересно. Тони Стораро ще поканите ли? Ако желая господин Стораро, може да дойде. Него елита нек си губи смисъл. Тони Стораро, Софи Маринова тъщо. Да. Исках да кажа, програма ще има ли някаква нещо? Да, разбира се, ще, музика... ще има разделкателна програма, но на този етап тя е тайна. За това нещо. Нека. Да, споделим. Но ще има със сигурност и певици, ще има и... Просто съм сигурен, че без музика не може да стане тая работа. Да, със сигурност между отделните кръгове. Винаги е много готино, като така има за кралица. Това е готино. Аз съм бил няколко пъти на Карлово за кралица на Роза. Много е готино. Да. Много светли събития. И българките събития. Са много красиви жени. Абсолютно. И а трябва факт. Да се показват и на публиката по-често. Дойдат, бе. Едно време имаше професия такава. Момичета, които социализма. Знаят какво представляват. И тук 500 лева, там 300 лева. А мис Бургас, мис Созопол, мис Приморско, мис Варна, мис Албена, мис България. И тръгват по тия има. Мис Ямбол, мис Плоев. И изкарваха си пари. Сега по същия начин тази професия обаче се развива в инфлуенсърство. Момичетата се показват по социалните мрежи. Да. И също изкарват 500 лева, 700 лева. И в манекенки оттам се развиват, защото те оттам ги канят. И да ти викат, искате ли да представите един дрехи? Ама не те ги представят. Да, такава е средата, да. И такъв е бизнеса. Вече знаете, че всичко е онлайн. Особено ако е клющава само кости, ще я покажат веднага. Ама те ги представят... В интернет пространството също могат така да им задават дрехи и те да ги представят. Да, абсолютно. Всичко вече могат да представят. Доста брандове го правят всъщност. Канят ги на фотосесии. По интернет се не взимат. Пари трябва да ги вземеш на място. Ами, вземат и то не е малко пари. Наистина. Изкарват някои дами повече от всички нас ети тук заедно. Да, много добре, особено които и навънка ходят. Аз познавам, което и тук, и та, и канят от време на време в Миланото в Лондон за дефиле. Отива за един ден, се връща. Много хубави пари взимат и работи хубаво. Е. Пази диета, така. Не яде, не. Да. И то е мъка това. Е, така е. Да не можеш да не ядеш. Това живот ли е? За мен е много интересно сега. Вие сте организирали и други такива събития. Разкажете ни за тях малко повече. Знаете ли, ние през годините сме организирали много и различни събития. Като напоследък това, което правим е събития, които са свързани повече с ентертеймент, забавление и така нататък. Ентертеймент е реклама, нали? Забавление, но в развлечение, но в по-широк спектър. Мисля, че е реклама, аз чунки знам. Да. Адвертайзинг, да, реклама. Да, правили сме и различни семинари, правили сме и бизнес събития. С Диди сме изключително горди, че през 2018 година създадохме първият форум за градивни градски политики, който беше проведен в България. В столичният район Младост. Кметицата участва ли в Фандъкова? Кметицата не, за съжаление, но хора от нейния екип имаше, от нищо Визия не разбрали, за София. Не е градивна. Да, но много добро и градивно събитие беше. Тогава бизнеса много активно се включи, предвид, че в Младост се намира бизнес парка и все още има интерес към него, но за съжаление конюнктурата е такава, че не успяваме да го организираме, тъй като сме от избори в избори, от избори в избори. Знаеш ли, че има зала и съм играл вътре, пе театър. Къде? В бизнес парк. Да, имат зали, зала не че толкова големи, за съжаление, за нашите събития. 300 души, извинявай, ама достатъчни са. Играхме с нашия театър вътре. Не, и аз не вярвах. И те ги поканили и вика, завърсих директор, и каже, го викам, къде ще го има? Вика, бизнес парк, и го ще правим на открито ли? Вика, не, навътре. А има и на открито амфитеатрално. Да, те на открито. И понеже валеше дъжд, викам, къде ще го има? Вътре. И имаше зал. Много готино е това за такива работи. Да. Срещу добър хонорар мога да участвам в някоя ваше жури. Защото вече не мога да отида аз по Бански, нали, да мина по подиума. Късно е. За нас ще бъде удоволствие още при следващото. Само да намерим партньори, да, и за хонорарите. Да, за красиво тяло да няма да идам. Иди, бай, Сандо. Аз лично нямам как. Аз не съм толкова красива като теб. Не. Затова тук аз няма блеста, да отида. Така е. А ще има ли жури?
Да, ще има жури. Предвидели сме няколко хора, известни личности, но и това за сега няма да го издаваме, така че ще бъде певец, изненада. Певец, музикант да има тъйно и да има... Да, изненада да, за гостите. Готино е, не? Да, задължително. Артист. Да има някой в фитнес, дето се занимава. Е, защо? Ами, защото те разбират от пропорции на тялото. Аз харесвам жени емоционално, аз не ги харесвам по мерките. Според мен трябва някой да ще ми хареса, ще бъде като крака. А така е хубаво някой, който разбира да може да знае пропорциите. Естет. Има логика, да. Да. За мен е интересно също така да ни кажете и дали ще има общо между дамите, жените, които, момичетата, които ще се явяват и цветята. Ще има ли такъв кръг, в който те ще трябва да кажем, да представят дадено цвете? Ще търкаят цвете. Ами да, знаеш как си мисля, че всяка дама може да бъде направена като някакво цвете? Да. Било то с елемент в косата или в дрехите и т.н. Със сигурност ще има елементи, но чак в такава степен да представят цвете не. Да. Ще бъдат представени колекции на дизайнери, наши партньори, както и големи магазини, така че това ще бъде една изключително добра реклама за тях. Ще работим короните им да бъдат под формата на цветни венци. Да, да. Еми, цветя, хубави момичета, кой иска човек и коктейл. Да. Кой иска повече? Това е, ти си доволен. Ама не аз, той кой може да иска повече от една вечер да иде някъде да изкара от това? Всичко на куп събрано. 3 в 1. Уважаеми зрители, ще продължим с интересният разговор след рекламите. Аз предлагам да кажете на зрителите интернет адрес, защото ако е моето поколение и да го кажеш, файда нема, аз нема да не девам. Но младите, особено девойки и тако, всичките са на интернет по цял ден и така ще се ориентират по-лесно. Да, и така ще бъде много по-лесно и да се ориентират за кастинга. Това, което мога да кажа всъщност е, че приемаме записване, както по нашите два корпоративни имейла, cityevents45@gmail.com, но също така може да посетите и нашите Facebook и Instagram страници, където... Пак ли са така? CityLand? City Events, да. City и Innovative Events. Consulting, да. Едната е компанията, която представлявам аз, другата е компанията, която представлява Didi. Също така във Facebook може да потърсите и събитието, просто като в самата контактна форма напишете Кралица на цветята и веднага ще ви излезе като ивент. Това ще я предложа, едно просто заглавие, цветята. Да, Кралица на цветята. Да. Намерете го във Facebook, намерете го в интернет. Постепенно започваме да го качваме и в различни онлайн платформи, като All Events In, така че там ние впоследствие ще качваме вече и другата седмица след кастинга и снимки на момичетата, информация за събитието. Те стават известни, бе? Разбира се, да, точно това е. Винаги след такива конкурси те стават известни. Артистите блъскаме по 30 години да разпознават. Момичетата с една вече, да, между другото. Несправедлив е живота. Само да напомня за хората, че е важно, който иска да присъства на събитието, да си букне още тези дни, да си запази място, защото местата са доста ограничени и вече на изчерпване. Така, а така ли че... си казва, да си букне? Ами да, да си букне, да си запази, резервира. Да. А как е по компютърния език? Букинг? Да, там идва. Бук е книга на английски. Да, бук е книга, точно. Книга, но вече в... Да си направи резервация един вид. Мамо стара, няма ето да се запише в книгата. Какво? Искам да знам, както си не ми е, нищо не знам. Ма знаеш други неща. Пък може да ни се обадите по телефона. Аз знам. Така че няма. Това е старомодния начин. Ние сме направили всичко така, че да бъде изключително лесно. Да. Оставили сме нашите телефони в визитката, която вие преди мъничко пуснахте, така че директно може да ни звъннете. Само гледайте да не е в последния момент, защото ще бъде малко трудничко. Може да няма места. Да. И също така за партньори, които желаят да се включат в събитието под някаква форма с реклама, с подаръци. Да, ние сме предвидели и подаръци за дамите, които ще бъдат гости на събитието. Не само за участничките. Така че доста изненади ги очакват. Имаме интерес вече от партньори, които ще дадат подаръци. Така че ще бъде определено интересно и никой няма да си тръгне с празни ръце, дори и тези, които няма да участват за короната, дори ще бъдат само публика. Дори и мъжете, да. С по един суджук и едно вино.
За сега нямаме такива. Цвета, му даш на мъж. Цвета няма леко да, е намек, да получат не. Господата, но пък... По етикет, да, не се дават цветя на мъже, дори за юбилей и за празници. Но пък господата ще могат да се насладят на изключителни напитки, предоставени от Piano Bar Black and White, браво, както и изключителният ни кетеринг на нашите партньори от Royal Spa Casino, браво, и целият развлекателен комплекс. Виж какво, българи на всичко е съгласен на инициативи, но това нещо винаги става на маса. Да. Лекичко да си подхапне, обича той да си подпиене и тогава взима важните решения. Ами като че ли това е най-лесният начин да се включва сделки в нещо време. Цял живот като е го поканиш, като го поканиш в офис човека. Мене ме е канил режисьор, иска да играе някаква роля, ама Богдан Петкани. Вика, ела на обяд Таканя. Викам, защо ще ме кажеш на обяд, да пием кафе някъде. Ела, кая трябва, викам, той ще врънка нещо. Отивам и той така. Поръча такова, хапнаме и се съгласих. Ще се съгласиш. Аз, понеже бех тогава натварен и на години вече съм и той там един друг имал, ама той не му върши работа. Викам, моля се, едно тук ще черп. Викам, нещо искаш, кажи какво искаш. Да. И с на маса стана. Да. Колко момичета могат да се включат? Колкото искат ли? Нещо 10-12. Да, на кастинга могат да дойдат колкото се може повече. Ще бъде доста да. Може би ще бъде по-трудно за нас и за журито, но пък между 10 и 12 ще бъдат подгласничките. Онези, които 12. Ще се борят, да, за корона. Да. Защото да. Може да дойде някой верно с криви крака и не да вземат. Добре, а какво друго предстои през 2023 година? Предстоят много интересни неща. Веднага, може би не веднага, но отново през април, 27 април, отново в Millennium Center и отново в Piano Bar Black and White ще бъдат проведени за поредна година наградите Lifestyle. Едно изключително събитие, където отново ще бъдат наградени най-добрите. В различни категории за бизнес, изкуство, развлекателен бизнес, мода. Lifestyle е мода, нали? Лайфстайл всъщност е начин на живот. Това, което ни кара да правим във всекидневието си. Ти на модните писания пише лайфстайл, па не знам. Да, защото примерно в модните издания се набляга на лайфстайл чрез това, което да, те искат да продадат буквално на своите клиенти. Буквално да продадат начин на живот. Но пък животът от своя страна има много и различни измерения. И тази година за пореден път ще бъдат наградени отново най-добрите. Обмисляме да възобновиме и форума за градски политики. Преговаряме с някои общини. За съжаление, да, политическата конюнктура там не позволява, тъй като са ангажирани непрекъснато с избори. Но се надяваме, че този формат ще възобновим, защото има голям интерес. С нас се свързаха спонсори от преди 3 години да ни питат няма ли пак да го направим. Така че там има голям потенциал. Просто наистина се надяваме някакси да се успокоят нещата в политиката и да може спокойно да се работи. Не им трябва вместото градски инициативи. Не им трябва да няма инициативи тихичко и като и на работа си седи и така си. Да, това е мечтата на българина, между другото. Отпръдва си и към печта стръгва. Не му трябва инициатива, виж ги развалите на хатлък. За съжаление сте прав, но когато попаднаме на по-дейни кметове, нещата се случват. И понякога обикновено. Има сигурно, ама редко. Да, да, да. Да, хубавото е, че ние работим вече извън границите на столицата, така че за наши потенциални клиенти, а и за други, ако желаят от общини или от по-малки населени места, мобилни сме, да, гъвкави сме, така че имаме възможност да пътуваме, организирали сме събития в други градове, така че всеки няма никакъв кмет на малък град мечтая да стане кмет на голям град. И по тази причина той иска да нещо да го видят. И тая енергия е позитивна, според мен трябва да се използва. Не, между другото, отново преди няколко години всъщност успяхме да осъществим, да, беше частна инициатива, беше частна изложба в град Тетевен. Изложбата Стари и млади майстори на господин, който се беше върнал от Канада, реши да, тъй като той е родом от Тетевен, реши, че трябва по някакъв начин да подпомогне МБАЛ Тетевен. По това време болницата се нуждаеше от линейка, тъй като нямаше. И организирайки тази благотворителна изложба и този търг на картини, слава на Бога, тогава успяхме да съберем средствата и в момента МБАЛ Тетевен. Да. Моля? Той е много хубаво там. За линейка, да, за линейката, да. Той е много хубаво там. Той е Балкана, Тетевенския. Тя реката там мина. Много е хубаво там. И малко по-нагоре е Рибарица, нали? Изключително място, да, малко по-нагоре е Рибарица. Тетевен е един от любимите ми градове, знаеш ли? Не. Ето сега знаеш. Добре. Добре. Наистина е много красиво там. Много е хубаво. Това е балканска работа. Много хубаво.
въздух и някакви отбори вече по борба и по футбол по едно време. Има изключителни атлети, между другото, там, тъй като залата по борба беше изключително развита. Армен Назарян, мисля, че там тренираше свои кадети. Използват въздуха, разбира се. Да. Когато тренираш, участяваш дишането. Да. Като участиш дишането в София, дишаш от мръстията. И значи още повече приемаш от, направо, все едно един аспух са титули тук. А пък друго си е на чист въздух. А реката там с въдичките. Идеално място за почивка. Идеално. Да. Браво. Препоръчвам го. Заради чистия ни въздух и заради природата ни, Бай Сандо, затова и жените са най-красиви в България. Да. Така мисля. Би трябвало София за най-грозни, най-мръсен въздух. Къде? В София? Да. Не, в София и в Димитровград трябва да са най-грозни. Виж, аз твърдя, че и в двата града са най-красиви. Не съм съгласен с това, тъй като миналата година пък проведохме отново след кратко прекъсване Мис София 2022 в столичен мол. Така че мога да кажа, че определено жените в София наистина не... Това, защото идват отвънка. Добре, имате ли условие, да кажем, когато организирате такъв конкурс, дамите да бъдат абсолютно естествени? Не, да. Да, абсолютно. Това е много важно. Значи нямат зурляк там. Да. Не, винаги, именно за това правим и кастинг. За да може нещата да се отсеят на време, да се каже кой продължава, има ли смисъл да продължава понякога, ако трябва да се направи дори адекватна забележка. Това тук им пречи да се обуват отгоре фанелките. Значи слагат през гащите отдолу. Защото сега все по-рядко виждам естествени дами по улицата, жени, които да са в естествен вид. Да. И... Съжаление, да. Дори и млади момичета, които изглеждат прекрасно, но пак... Се обезобразяват, да. Може би такъв е бичът на новото време. Когато едно нещо стане модерно, всички се стремят... към него. Без значение. Влизат в клуб, който е безсмислено, аз не знам. Под мъжете, е, нали, ние като жени може е дали харесват, ето тук имаме двама така сериозни представители на мъжкия пол, дали харесват тези дами, не, както казах. Не, ама аз съм старото поколение. Не е престижно, ако няма нищо по нея, значи няма пари. Или мислиш, не има... че това носи престиж? Значи вица е следния. Една блъска един джип и вика, она слиза от джипа, вика, ти знаеш на кой е то джип, ма? Она казала, знам, до вчера аз го карах. Така че това е престижно, да има такова гадже и той подарява такива раути, и подари джуки, после и подари друго, трето, пето, после и подари да й махнат ребрата, е такива неща. Това не е престиж, по мое мнение, но... Ама как те си мислят. Да, да. Тя едната каза, като влезах с новите устни в училище... В училище? Да. А, още в училище. Паднаха ми, всички говореха за мене и в час, и в учителската стая. Ти разбираш ли, че тя се е чувствала Нефертити по това време? Да. Но престижа всъщност наистина не идва оттам и е хубаво, че има такива хора като вас, които всъщност оценяват истинската красота на жената. Се стараем. А истинската красота на жената се вижда също и когато тя е облечена в фолклорна носия. Точно. Тогава така. Жените много се променят и сега е моментът да ви поканя и на едно наше събитие, което организираме всяка година, а именно фестивала на фолклорната носия. Има едно място в България, където веднъж в годината всеки може да се пренесе век и половина назад и да преживее този невероятен скок във времето. Това е Жеравна. Най-уникалният архитектурно-исторически резерват в България. А чудото се случва в предпоследния уикенд на месец август, когато тук се провежда фестивалът на фолклорната носия. Най-невероятното фолклорно пътешествие в България и не само. От лятото на 2008 година, ежегодно, в петък, събота и неделя, веднага след важния християнски празник Голяма Богородица, 15 август, Жеравна грейва в багри и шевици, огласяна от ритъма на тъбани, гайди и кавари.
навсякъде се изсипва радостен, усмихнат и настроен за веселба народ. Пременени в красиви народни носии, мало и голямо са се запътили към фестивалното селце сред Боровата гора в местността Добромерица. В тези три дни Жеравна е като оживяла приказка, в която душата на човек се радва и си почива. Справо някои чакат този момент цяла година. Да прекрачиш в миналото, тотално откъсвайки се от компютри, телефони и още ред благинки на цивилизацията. От напрежението на съвременния живот и да си починеш истински, правейки скок в едно позабравено и прекрасно време. Това го има само тук, на фестивала на фолклорната носия. Замислен като мащабно групово автентично изживяване, в което всеки е пряк участник, а не просто зрител, фестивалът на фолклорната носия до момента няма аналог в емоциите на съвременния българин. Организаторът на фестивала Фондация Българе и неговите домакини от Национален фолклорен ансамбъл Българе повече от успешно реализират идеята си да ни пренесат в типичната атмосфера от годините на българското възраждане. Изживяване, което не желаем да свършва и носим цветните му спомени цяла година до следващия август. Много хора не искат да се разделят с емоциите от трите фестивални дни, и дълго след тях продължават да носят на ръката си фестивалната гривна – пропуск. Едва когато я сложите и вие, ще разберете силата на тайния и знак. Защото този фестивал не е просто събитие. Той е мисия. Замислям се, някое събитие, което предстои или което сте правили, ползвали ли сте вътре носии?
дамите, момичетата да се явяват да, субсидии. Да, защото когато ние организираме конкурс в България, както Кралица на цветята или пък Мис София или пък други, които сме правили, ние задължително изпращаме наш представител на международни конкурси. Международни конкурси в различни страни, близки и далечни, като например Косово, Ливан и така нататък. Винаги, когато има наш представител, на международните конкурси присъства кръгът, в който трябва да се представи националният костюм. И винаги нашите момичета задължително представят българска носия от различен край. Има в Ливан конкурс най-красива ливанка ли? Как я виждат? Тя е забулена. Не, всъщност... Няма в Ливан да може. Има... Арабите не дават. Не, в Ливан всъщност има почти равен брой християни и равен брой... Има, да, не са равен, да, ама има. Араби, да. Има в Ливан, също Шакира, има, между другото, е с ливански корени. Навсякъде казва, така, че... Ли? Да. Кой това? Шакира. Да, тя е ливанка. Като нищо. Да. Виж каква злобарка е. Да, оттам идва точно. Ами мъже я напусна и тя си го разсипе. Какво искаш човека? А не, ще го пази. Ами че ще те ритне, ми ти си арабка, аре бън мъна. Ами тя ще го ритне. Всеки, ми да, всеки има право да напусне другия. Никой не е с пранги вързан. Ма той е напуснал, как така я напускал? Е така! Еми всеки има право да си го изживява както иска. Да, изживява, тя обижда, прави песни срещу него. Е, то може да не е срещу него, просто си е написала песен. Какво? Тя вика, остави, вика Мерцедеса да вземе, вика тая потрошена кола. А она е 25 годишна, извинявай. И какво от това? Е, кое е Мерцедеса? 25 годишната обича или 50 годишна жена? Кое е Мерцедеса? Добре, да няма да влизам в този разговор сега. Ти си по средата, не се обиждай. Не, аз не се обиждам. Не се обиждам, просто си говорим. Ти си вече някъде се движиш към Нисан. Аз мисля, че е много, много красива българката с народна носия. И това, което говорихме малко по-рано, че когато си с народна носия и като си направена, вече се губи красотата. Вече се губи, да, няма... изобщо автентичността на българската жена, да, която нови... е една от най-красивите в света. Новият стереотип не пасва някакси на автентичната носия, за съжаление. Но пък затова ние търсим момичета, които са по-автентични и имат естествена красота. Аз мисля, че почти всички млади момичета, които малко от малко се поддържат, са красиви, даже се загрузяват с подобренията, да, много често. Не се представите, че има много, ще искат да станат мис. Да. Те са, жените са петимни да се показват, защото това е естествено влечение, да бъдат оглеждани от самците. Нали? Това го има и при другите бозайници. Да ги видя самеца, да, даже самците да се сбият и който е най-силният, нали? Тя при него отива. Е, предполагам, че чак бой няма да има на вашето съмение. Със сигурност. Но пък би било интересно. Че има убити жени от бой от ревност. Значи това важи и за Homo sapiens. Ема това е кога? Не е днес. Днеска, вчера. Е, как е? 8 са убити от началото на годината. Аз в нощ е март. От партньорите си. Не ми се иска да влизаме сега петъчно в такава тема. За цветята по-добре да си говорим. Като на фехтовката, обаче по-железни. И като си бие вкъщи, я обуе и си готви. И като я удари, това ще му се чупа. О, моля ти се, бай, Сан, достига. Аз искам да ви пожелая успех, да ви благодаря, че бяхте наши гости. Заповядайте по един подарък. Много благодаря. За кафенето за нас... Байсандо. Байсандо, днес имаме и за теб. Беше изключителна радост. За мене? Да, заповядай. Да. Благодаря. Моля. Аз като ми дават, взимам. Може би накрая е време отново да напомним. 5 април, 19 часа, Piano Bar Black and White. Не пропускайте да резервирате своето място, защото местата са ограничени. Отправете и някое пожелание към нашите зрители. Знаете ли, тъй като вие сте телевизия, която винаги залага на традицията и патриотизма, нещо, което дълбоко се губи в днешния ден, и особено това, че светът, всъщност, в който живеем, е една голяма корпорация, винаги да продължавате в същия дух, защото вие сте едни съвременни будители. Особено с вашия проект Мисия Родина, който ние следим изключително отблизо. Благодарим. Ние също. Госпожата? И аз искам да пожелая на хората така да са здрави преди всичко и предстоящите празници, които идват великденските, да ги изкарат чудесно и прекрасно. И на младите дами и момичета, предвид, че сме свързани с това в момента, да не прекаляват с подобренията. Те са достатъчно красиви и естествени. Уважаеми зрители, доверете се на тия млади хора,
защото те искат да направят нещо много хубаво и за цветята, и за цялата тази вечер. Аз ако бех, ще не съм доверен, но не съм девойка. А аз ще се видя с вас понеделник, пак в мъжки вид, с халат в моя кабинет и ще измисля още по-големи глупости. А ако днес съм казал нещо, което не, ви се струва, че е грешно, прави сте, аз много обикновено греша винаги. Скъпи зрители, красотата ще спаси светът. Още веднъж ви благодаря, че бяхте тук и пожелаваме успех на вашето събитие. А вие изкарайте един прекрасен уикенд, слънчев, надяваме се, да няма много... Казва се почивни дни, да, на български. Имайте хубави почивни дни на български. Благодаря ти, Бай Сандо. И го букнете го после. А ние отново ще бъдем в понеделник тук с Бай Сандо, за да ми се кара. До нови срещи! Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.